Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес, както ви се разбрали заглавието на това видео, ще си приготвяме здравословна закуска Ferrero Rocher. Реших да направя това видео, защото доста често получавам от вас съобщения, че здравословното не е толкова вкусно, не ви допада поради една или друга причина, но приятели, разберете, че здравословно не означава безвкусно. След всичко казано от мен, да преминем към рецептата. За ваше улеснение, всички продукти и точните им грамажи ще намерите долу в описанието. А сега да започваме. Вземам си една купа и един кантар. В купата добавям 125 грама кисело мляко. Към киселото мляко добавям 120 мл прясно мляко. В купата добавям 120 грама увесени ядки. Добавим една супена лъжица чия семена. Както повечето предполагам от вас знаят, аз ползвам домашен ванилов екстракт. Рецепта за него ще намерите долу в описанието или тук горе в дясно. Добавим една супена лъжица какао. Държа да подчертая, хубаво да ползвате неподсладено какао. Добавям 10 грама мед. Финално добавям 10 грама изпечени и натрошени лешници. Разбъркам всичко да се смесим. И сме готови. Прехвърлям сместа в една чаша. Прибирам за предушав в хладилника и утре ще си хапна закуска. До утре! Накрая сме наложили едно прекрасно видео за това как да си направим здравословна и адски вкусна закуска с вкус на Ferrero Rocher. Надявам се, както винаги, това видео да е било полезно, приятели, и да сте научили нещо ново. Ако е така, много ще ме зарадвате да харесате това видео, да оставите коментар в коментарната секция и да споделите това видео с близки и познати в социалните мрежи. По този начин помагате изключително много, за което ви благодаря. Чао и нови срещи, приятели, и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвен за вас. Чао, чао!